тренирам по 4 часа на ден последните 6 месеца. Виж ме сега! Човече, тук не се търпи! Как този аватар се вписва в приключенска игра? Добре, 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 вкарвам го във форма, ще натрупам издържливост. Това знам как се прави. Лицеви, пет лицеви. Идват веднага, бройте ми! Една. Една! О, не. О, да! Да! Север е в тази посока. Нали знаеш, че се радвам да те видя, Еди? Не искам да те слушам. Не искаш да чуеш?